критично остава обстановката в Елхово и Ямбол. Водите на река Тунджа достигнаха рекордно ниво за последните 10 години. С последни новини от застрашения регион сега включваме Цеца Алексова. 35 години не сме имали тая вода. Водите на река Тунджа достигнаха рекордно ниво за последните 10 години. 35 години не сме имали тая вода. В Елхово обстановката продължава да бъде критична заради високото ниво на реката. Това е 3 вечера. Така Христо отводнява банята и изхвърля кофа след кофа, за да не наводни останалите стаи в дома му, предошлата от канализацията вода. 3000 лева дадах скорост да правя баня. Ето е България. Така Христо отводнява банята и изхвърля кофа след кофа, за да не наводни останалите стаи в дома му, предошлата от канализацията вода. 3000 лева дадах скорост да правя баня. Ето е България. Така Христо отводнява банята и изхвърля кофа след кофа, за да не наводни останалите стаи в дома му, предошлата от канализацията вода. 3000 лева дадах скорост да правя баня. Ето е България. I wanna wish you a